В момента това е втора част с Крис. Нали, Крис? Да. И така, докъде бяхме стигнали, защото не помня. Не знам. Уникално! Ако искате в трета част да добавим гост, само пишете то в коментарите. Само пишете. Напишете, само един човек да напише добавяме един. Ако не можем да набавим такъв, вие ще бъдете с нас. Те ще... Да. Не знам. Нека да почваме. Така. Ох, как се ударих желязото в кръка. Бейби, бейби. What the fuck? Така. Ние до къде бяхме стигнали? Не знам. Fuck. Аре, бой бе. Фак. Кок. Какво? Абе, кой ми звънка по GM? Такова... По GSM. Вземи такова 3 никотин. И като вземеш 3 никотин, вземи такова кана, напълни ги с watermelon, аз ще да ги продавам. Добре. Ама на мен ми трябва парички мички. Така. Айде бе, лекочин. Ти звънали на тея за... Чакай. Взяме две. 1 час. Behind the Taco Takers. Тако. Обърках се. Тако. Супер пизария. Значи то е тук някъде. Ето го, да. Що? Дай видим джобчетата. Бати, бедната. Бедната. Това е момче, бе! Продай ги и аз ще се опитам да ги взема. Опитвам се. Буквално още 6, 5, 4, 3, 2, 1, бум. Hello, dog. What the fuck do you mean? Продаде ли ги? Не още. Еба си шибаното копеле. Нали искаше, бе? Най-накрая. 4 иска. Значи... 4. Окей, давай. Не ми излизат. А той какво имаше? Нищо. Баси, тъпя си, Криса. Какво ме караше така? На DLG. Преди ставаше. Или защото ти си го натиснеш, ще натиснем Escape, сигурно. Така, на кой трябваше да дам? На Джеф. Джеф е пред пицарията. Казка откъде трябва да знам къде е пицарията. Behind the motel office. Готово. Къде е това пицата, бе? И тук ли трябва да бъде? То отгоре ми ги пише, ама има един голям проблем. Такова, Крис, между другото, скоро са месим на другия хотел, а ние още не сме направили първата смес. Мото ние нямаме блендъри. Така. Така, къде трябва да ходим? Niggers. Такова... нямаме каш, трябва да ги махнем от каш. Трябва да им дадем на ръце. Тако ще мина през... Това... Добре, няма да коментирам. Денисе.
Май ще добавиме някой. Кой? Да кажа ли? Кой? Или да го запазиме за трета част. Ти го кажи, аз ще го цензурирам. Въпросът дали ще иска. Той тук ще се обади. Така, вече имаме друг мотел. Къде? На другия град. Move to grow, unlock 10 customer. О, да, трябва сега да си взема нещата. Да, ти ги взимай, ти ги мести, аз такова ще хода. Не мога, трябва да са такова ти двете неща, за да громнат. Аз тям да купя такова, за да спят такова по-бързо. The statue in the West Park. Той тук бе. Ей го. Това ни е последният човек. Знам, че парите ни изчезнаха, ама... Ама хей, ама... Аре бе! Фу ти има, бе? Надрусан, бе. Нали искаш? Afternoon? Окей, брат. Не е в момента afternoon, не. Аз се е трудно. Не. Майк ти... Рибозо? Рибозо? Най-накрая. Дам ти 3 важно за телефон. Не, нямаме такова. Трябва да поръчваме. Аз имам 16 листа. Листа! Да, листа. Вече са листа, не е дробно. Имаше плекчета. Какви плекчета? За кош? Не бе. Имам всякакви неща. Ден се, ето да взимаш глупости. Това не ми трябва. Ето тук ти оставам. Не, те си ми ги дай. Това, защо не мога да го взема? Той има плекчета, ето що. Дай, взем го. Трябва да вземем колото и да вземем лампата. И сега взимаме и телевизор. Аз взех всичко. Не, вземи сториджа. Махни там от сториджа и го взимаме. Не мога, нямам място. Кое трябва да оставя? Баш трябва. Се там. Аре, дай бързо се местим. Така, хора, вече ходим на втория мотел. Надявам се да е красиво там. Не че аз знам как. Аз знам как е там. Но е важното да е фънки. Ама чак, че съм доста умен и забрах. Аз искам да взема това. Аз забрах на кой етаж бяхме. Добре, да. Взех рафта. Окей, къде трябва да е този мотел? Защото, нали, не че съм съкат, просто един моя приятел ми обясняваше. Аз съм превъртял играта, ама, нали, само, че знам, че е тук, ама къде е този град, не знам. Полицията идва. Да, аз не знам къде е. Ито и пък аз. Просто знам, този сървър беше негов, просто се превъртя. Ден се виж там тук горе. Там тук горе? Това няма ли да стане? Това не е ли нещо? Чум патрулките. Да не те гонят. Не. Прибирай се къщата. Коя къща? Нашата, да спи.
В смисъл, първата ни къща, защото втората сега трябва да говоря с къде, ама не, всъщност отляво го пише. On the map, app, to see your position, customer. Аз не искам customer. Are you cock? Маре бе, Крис. О, седи ми... Брат, аре, и да спинкаме. Ако ти си рози са рететере, това е лица блю, I love you. Да, вземай легото. Така, сега взимаме легото, ама ние трябва да вземем мивката, бе. Боли ме светофара. Боли ме светофара. Добре, значи не. Ето сега, не, всъщност, moving up and lock 10 customers. Трябва нови, значи само това остава. Move the tents and parking stations in the new room. Само да ни кажат къде е таста. Къде? Като цяло, трябва да е някъде в другия град, ама... No way. You are gay. Да взема ли... Не, всъщност банан. Басански вдива там. Дай ми тия парички, ми трябват. Така. А коя ни е стаята? Но то къде трябва да ходим? Не знам. Нали знаеш? Нали се е превъртил? Да, по принцип знам, че трябва да е той бог, защото той е така. Ми казваш, защото е там, защото на мен ми я превъртиха цялата игра. Те правиха другите смесове, после те ми казаха, че нали, може малко по-отрано да отидем при Бенджи. И нали оттам да вземем по-бързо смесовете. Ама малко бомбоклятни като отивахме. Да, дай да пробваме пак. Ние сме кок. Дай да пробваме пак сега. Не знам. Чакай малко, че тук малко ми стана съмнително. Тук. Аре, ще се гоним ли? Чакай малко, ние май трябва първо да продадем останалите. Аре, хвани ме, не можеш да ме хванеш. Чакай малко, значи слагам... Стъкнах се. Значи така, Кръст, трябва ни... Ама тук пак няма нищо. Трябва ни почва... Ама... Чакай. Лилбро, Godboxed. Мисля, че май съм доста добре запознат, че сега трябва да взема почвата. Ни трябва кокаин. Longer life soil. Това не знам. Така. Те двете ще ми трябва и това. Действие, трябва да оставиш това, за да мога да направя такова. Така, след тая. Да го продам. Имам нова почва. Защото те просто, знаеш какво ставаше? Просто те ми казваха, нали, че те са на другия мотел и просто там на единия правиш на единия хотел, мотел и да. Не искам да се биеме. Не, остави ме. Няма да се... Нищо не съм ти направил. Връщай се пак в магазина. Mouthwash ще стане. Тук защо има Speed Grow? Ти ли си го оставил? Не. Delivery нещо си, да го взема. Има и такова Water Can. Къде? На магазина, хардуер. Мои са просто нямал съм място. Аз взех едната такова. Къде? Тук, когато нямаме място. Аре, бе. Значи целта ни е да стигнем това видео на другото и да продадем и да вземем всичките късомари. И да сложи пакетчета. Пакетчета. Ти... Маля, що не ми кажеш, че имаш, бе? Имам 16. Пакетчета. Не, кокаин. Така е по-убил. Имаш ли от тези бутилките? И бутилки. Имам Speed Grow или от OG Kush Seed. И двете ни трябва. Ще взема Soured Farm и той другото. Аз го слагам.
Не бе, си купим Total Order. О, чакай, аз забравих, че тук... Значи трябва да ги разделим. Е, така е... те. Добре, има 2 пакети. Добре, бе, що не става? Трябва да вземеш още пакетчета. Ама защо това не става, бе? Селе, Ти вземеш още пакетчета. Ама не бе, чакай, аз опитвам да взема на такова нови, ама защо не ми дава? Пакетчета ти отивай. Аз нямам място. Чакай, ще оставя той. Ама защо бе? Юдропи среди играто бехандъл. Ти си поръчал? Не, да, сигурно. Behind the motel. Чакай, какво? Моля си поръчам. Не, исках само да взема $29, ма не успях. Господинчо. Май се сетих. Господинчо! Господинчо, оставете ме. Господин, не мой да ме догоните, много сте бавен. О, открих къде ни е било втората къщичка на мотел. Виж, предстои. Тук е даже доста по-яко, бих казал. Тук Крис е много по-хубаво от там. А ти влезе ли? Да. Ама мек, остави ме, искам да си купя не... Дори тук имаме... Не се пази на полицията! Investigating. Ден се идвам, бягам. Това къде трябва да е? Добре бе, къде ми е битата доставка? Ма ти не... Взимай нещата! Никнах. Не, полиция, не, оставете ме, не. Ден се, готов ли си да отваряш вратата? Ама аз не съм на тая. В мотела ли си? Ама аз съм на другия. Кой друг? То, кой трябва да сме там по принцип. То виж, той е там до баскетболната игрище, там трябва да се качиш по едни стълби. Тук има ли каравана? I don't know, не. Не, баскетболната игрище вика бе, Дъмкок. Аз съм на баскетболното. По едни стълби така, къде си? Аз съм в първото, ти каза, че там си бил. Отвори вратата! Не! Оу! Де къде си? Отвори! Аз сега не мога! Не, ще ме атакуват! Ау! Миснаха ме. Добре, не мога да отварям. Добре, знам една идея как да избягаш. Губят ни, ето ги. Ето, тук е така се скри, тук се скрила, тук е така се скри. Миснах. Чакай, той ще стои пред него черния мангал. Ко става, мазна батио? Как е днеска? Дима маза те шрата в устата, мазна празна на майка ти канала. Не, Мацана, Мацко, не, Менгле, тук, да. Не, тук не се качи, но, стоп, ще те удръм с бухалката, педал. Не.
Не, няма се качва теб. Не. Изгубиха ме. Така. Защото аз тук отдолу ги задържах. Е, това ни е Вай! така по-яко, нали? Да. Тук смятам това другото да е тук. Да. Отивай за още неща. Ма взех всичко. Телевизора не знам защо не е толкова важен. Не си взел всичко. Кое не съм взел? Май не си взел всичко. Кое не съм взел? Всичко си взел. Еми. Аз тям за пакетчета. Така. И това е вече по-близко. Е, да. Бум. И ази. Вече имаме други неща? Е, да. Ти не ме слушаш, като говоря. Официално Крис не ме слуша, като говоря. Така е. Ето, дори момчето сам си го казва. Полис, но. Полис, но. Ето май къщичка. Вай, какви къщички. Абе, ще не мога да ограбя, бе. То бива. Добре, ще така... не мога да я преместя. Ко ще мога? Аз направо ко ще си го взех с мен. Там ми вкъщи, що не мога да я преместя, мама ти шеба. Добре, значи той се е видял. Значи цъкаме лампата. Натиснах Ф! Натиснах... И какво стана? Имам фенерче, брат. То винаги е имало. Като натисна Ф. Да. Сега да разбера. Отивам на другата легло. Не знам защо взех да легла. Просто да е more fun, more beautiful, more... Do you have very big ears? More beautiful ears? Чакай малко, трябва да напуснем такова висока, че можем да пускаме и другото OG кът. Имам 16. Не OG кът, бе. Чакай. Продукт. Вече може да продаваме и други. Сега, виж, така правим. Имаш ли плекчета? Имам да продам. Имам 6 плекчета. Вземи такова около 50. Аз тям да ти ги оставя в това. 20 вземи. Аз тям се вземи. Аз имах 20. Чакай някой да... Ще взема кана, когато май яде си парите за нея. Never mind. Ами аз тям да продам. Арджиджир? Хей. Имам и друга почва. I like to buy... Не искам да купя скейтборд. Jar, my first jar of pickles, shut up. My first jar of pickles? Trash grabber, не. Така. Аз не си купих ли, бе, бас стъпя. Как купих ги вече. Така. Хора, както виждате, някакъв черен убит негър ходи да си слага доставката. Така да, доставката. Е така, значи... Трикшот. Това е с нова почва, която май миналия епизод ли използвах, не знам. Гонят ли те? Не. Чудо ме гонят. Не знам, защото мисля, че тебе те гонят. Да я знам. Може да се сравнявам тебе то, колкото си добър. Значи виж, аз ти давам, ти ги продаваш. Аз ги създавам. Така, сега малко вода. Не, да сложих вода. Сега на другата почва му трябва вода. На по-новото ще слагам повече съставки.
Not planned. А, да, чакай. Ние не поръчахме. О, мога да продам. Да продам ли? Тям. Добре, you drop is ready, grab it behind the motor in on office. Офис, къде има тук офис, бе? Да, аз се шегувам, къде е тук? Начи. Офис. Търсим офис. Чакай. Това трябва да има там офиса. Това трябва да е офис. Да, офис. Зад офис. Behind the motel office. Защо играта ни е бъгнала? Буквално пише, че е там. Behind the motel office. Behind motel office. Да! Трябва да е там, а ги няма. Криза, не си ги взел и ти си умрял с тях. Какво да съм взел? Не мога да Не можем да поръчаме, защото това е бъгнало тук и не можем да ги взимаме. Не. Describe. О, но. Какво трябва да е това describe? Не, стига, ще сгубим много. Дай ми ги! Добре, ама не Дай ми ги! Ако ме удариш, губим много пари. Ма дай да си ги разделим. Че и на мен ми трябва. Ти да ги продам. Окей, ама... Пресякахме играта. Найс. Nice. Sorry, me not my taste. Сега, ти не си от хубавите, ти си от гадните. Или не, защото може би имам 4 в мен. Where is mine? Руса. Чакай малко, бе. There is sample. Да, сега не мога. You can pay off your debts by placing cash in my stash and behind done hard work. Ти какво ме караш да правя? Ти нормал или not нормал? Мисля, че май ти не си от нормал. Мисля, че ти май си педал. Пидал. Ама не някой. Крис има проблем. Какъв? Още не сме минали мисията за 10 къстомера нови. Още сме на 7. И другото, което... Какво по дяволите направи, че бъгна ги баната игра и сега не иска да ни дава да си вземе нови неща от тъпия дилър. Не дилър, то дори това не беше май дилър. Окей, ама... Да, такова ли бъг репорт? Къде? На Escape и бъг репорт. Това ми го взе. Я? I'm stuck bug report. Бък, чекай малко, като... Какво ще го направим? Така... Summary. Email OPT now. Now. I'm stuck. Защо има I'm stuck? I'm stuck in the washing machine. I'm stuck in the dryer. Добре, след това просто продължаваме, просто ще продадем и да видим какво ще стане. Мога да пафна и аз малко. Да пафнеш? Искаш ли аз да те пафна една хубава? Но... Ще ти нокаут на коша. О!
Хай, искам си такова оферта. Моите оферти са уникални. Ти какво каза за, нали, нашия човек, който може да дойде? Ти какво каза за нашия човек, който може да дойде? Какво да кажа за него? Дали ще идва, няма ли да идва? Не каза, че май ще дойде. Кога? Казах му в трета част. Ето какво каза, ок? Може би да. Каза ли? О, виждам космоса! Паднах. Оу, шит! Ай се опитам да мина. Може ли да ти оферна нещо? You want to drive through here and need search? Крис, внимай, сега ще провери. Те ме провериха вече. Аз трябва да отида на другия град, още май не съм прил на някакъв. Ма тук има ли коли? Така коли? Има коли само като подгонят. No, тръгна. Добре, трябва да отключа. Аре бе, Били. Чакай, че полицията е там. Знам. Защо всички още гледат? Но ще ме уби. Добре. Чакай. Бомба! Дай тези чопчета. Мале, така колко по-бързо ме проверяват другия. Абе, малко ще дам на полицайите, малко да си попафнат. Нищо лошо бих казал. Аз мисля май да не минавам от горната страна, да минавам от долната, ама аз смятам май да лягам. Трябва да минем това кастомъра и продължаваме. Какво? Трябва да минем това с кастомъра и продължаваме трета част, която естествено пак е утре. Да, ма то никой не иска. Граб да не те боли на кура, че хората не искат. Важното да е фън. Митко поне иска. Хвърлям го от моста. Знам, защото той ми каза, че нали му е харесало. Good evening. No. Вай, полицията идват. О, но. Yes. Ден се отивай да спинкаш. Аз спинкам. No, you don't спинкаш. Не, аз спинкам. Ти don't No, you don't. No, you don't спинкаш. Ти минаш от черното пътче там. Той тещо. Шести ден нищо не сме продали. Let's go! Бъгнахме. В смисъл бъгнахме. Имаме много. Yep. Morning. Защо никой не иска? Чакай. Тук брат на мен е грешният човек.
Взех парите! Путко, няма да ме гониш! Успък. Wanted. Мама ти деба, кошарска, педалска, кипата ти. Отиди някой от двете къщи на мотела. На първия мотел ли си? На кой мотел си, бе? Аре, педал, казвай на кой хотел си, бе, топ. Аз отворя. Звъннаха ме. Кой ти звънна, бе? Чук-чук? Един негър. Ако бях стигнал по-бързо до Джеф, брат, знаеш, колко ще стане? Оджи къш... аз му дам пликчета, той иска Оджи къш, аз му дам пликчета, брат, много проблем. Да, но на мен никой не иска да ми приеме офертата. Защото трябва да ги чакаш, когато стане, нали... Какво? Защото те винаги искат afternoon, нали... Някой път. Ама ти трябва да им продължиш кога. Фронтът на мотел. Дай да приключим втората част. Трябва да открием нови късомери. Due for autist. Autist? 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 А да не денеш черния. Така, expert due for autist. Ама ти си приел на аутист, ама къде това за твоето аутист? Буквално трябва да е тук. Аутист го няма. Чакай. Ето това е. Аз не го виждам. Ето го, аутист Стейнер. Някъде има червени очи. На мен не ми излиза. Ами, айде отивай да му даваш, бе, тъп. Дадох му го вече. Окей. Сега тук този зеленски педалски, трябва да го изчакаме. Какво направи на горката количка, буквално фръкна. Ти отивай и просто продавай на някакви рандоми бездомни педираски. Аз пиям тук. Шашки, мазна, батю, Димов, мазна, теж, тревата. Аз ще продам. Не. Бро, ти не си май хотспот. Да, съм. Не си, отивай да продаваш на рандоми, за да отключваш новите. Нали, новите отключваме и става по-напред. Харе, отивай, марш! Ти ще е с колана. И сега се обърчиш само с похалката и почваш да ме биш това беше. Готово. Как да? То дори на мен не ми излезна. Къде съм? Добре, на мен, защо пише това? Убита NPC е тук. Там няма никой. Добре, вече преносим NPC-тата, някой се размени. Ти искаш малко, опа. Бе, едно такова малко се успокоиш, мордо. Ей, гей! Така трябва ми нов. Къстомър. Да, бе. Не, той ми е последен. О, взех Русейман. Аз се опитах да го взема. То такова за доставки някой щеше да звъни. Аз го взех. Сега май мога тебе сега май да отключа. Фърш Джери. Джери кой бе? Да не е Джери, какво прави? Джери, бле. Хорсимана какво прави? Смесове. Чакай, ще приема на един за сега, отивай такова... Давай, отивай да му даваш. Вече да му даваме на малко спет. Уест парка. Открих ново NPC. Къде е Уест парка? Апреди хазе бейнинг офер. Добре. Път да не, първа плюска шега да ми даваш една сотинка, педи разгрозен. Къде е Statue in the West Park? Сетих се.
дори направих нещо. Оставя Леобро, боски. Боски, кози барабанки, скъпи маратонки, завей приятелшата огъра. Готово. Добре, и аз го взех това хорсио за смес. И сега тези пидераси трябва да му проверят, ама аз ще мина малко по-бързо. Добре, не успях. Аз минах. Маля, ако бях натиснал още един път бутончето, щях да го шимна това по главата и да се хиля много, че полицията ще ме гони. Така, открих. Аз си хвърлям труп, тях не ги интересува. Честно казвам, и аз не знам, що е тъй. Нови късомери. Сетих се, тук има един до нас. Той буквално по същия, ама би трябвало да стане. Не може. Космически барабанки. Не знам, просто отива и върти се, открива и някакви. Айде да приключваме. Не трябва да направим той. Unlock the Kim. Connect first. Я? Денисе. Да. Действително. What? Yes. Ще опитам да продам на нейния мъж на тази първа от мотела. Сам вкъщи две. Яш моите сочни две модели. Ще опитам Бенджи. Добре, Бенджи. Той няма да е Бенджи дължен. ми иска пари. Искай си. Бени, заш види какви пари иска една бухалка в лицето му. Да го чара и бето грозно. I'll be doing it for you, but there is 50... Ако този Never път не стане mind. и правим трета част. Бенджи! Взимай тая бухалка, Бенджи! Не бе, Джери, приятелю, стоп. Аре бе, спри се на място, е дебел, фат, има кейсо. Абе, полицайите ще се бъдве. Тому звъни пред полицайите, аз го пия с бухалката, брат. Полицайите нищо не забелязаха. Не. Аз тук си нося труп пред полицайите и то нищо не става. Тук ще направих да бъде супер слем. Добре, значи дай да спием и правим трета част, момчета. И момичета, ако има такива, дай. Има ли такива? Не. Добре. Искаш да поканя един гост? Ние си казахме за него. Не е такъв. Искам да ми извикаш моята учителка, не е Калепва, дето е предчуках. Няма да е учителка. Ти е учител. Не. Само хората, които учат с мен, не знаят кой е Дади Дили Болтов. Къде ти знаеш кой е Дади Дили Болтов? Ти си от моето училище. Да. Знам кой е Дади Делибалтов. Кой е Дади Дили Болтов и ход? В смисъл, кой не го знае. Те, които не го знаят, сега ще кай. Дади Балтов. Дади Болтов. Аре, идвай да спим. Пидирас, грозие. Чакай, нали искаш Леди Гага? Леди Гага? С космата путка ти... Не. Ще бъде вече. Чакай, взем Леди Гага и идвам. Ще гледам брат, докато е бат, ще гледам някакво хотенце отдолу. Ще съм друго измерение, бих казал.
Yes. Къде отиде? Къде е тая? Дади. Дади. Аре, идвай бързо да спим, че и сега кухите ще нагонят. И после няма да ти отворя вратата. Взем Дади Балтов. Не ми пука, че вземаш Деди Болти. Аре, просто идвай да спи. Вай, той се блъсна във вратата. Кръс, ако не дойдеш до 2 секунди си гей, Ма аз съм вътре. нямаш приятели, не ми пука. Ма аз съм вътре. Виждам. Ти какво правиш? Защо е беш? Нищо. Мога да не го виждам, но знам, че ще е беш нещо. Така, продали сме 2 от новите и от OG-то. Сме продали 10. Това е доста добре. Не, дядо, къде отиде? Не, дядо! Деди Болт? Окей. Daddy, why did you come on my boat? Така. Идвай тук на моста. Този пък моста му прихванал. Искаш да ми фаниш моя мост, бост? What? Не то, дървения, на дървения. На дървения! Трябва да се опитаме някак да се качим. Къде е това? Е, тук е, не ме ли виждаш от тъп? Как? Хей сега. И благодаря ви за гледането, хора. Надявам се да я харесвам и просто чакайте утре за трета част. От мен, чао!